Регионална дирекция Национален строителен контрол Варна проверява строителството на нов обект в курортен комплекс Свети Свети Константин и Елена, съобщават от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Инспекцията е започнала в края на миналата седмица, но все още няма информация за какви нарушения следят проверяващите. На място е и началникът на ДНСК, архитект Иван Несторов. Резултатите ще бъдат оповестени в сряда. В понеделник започна проверката на Регионална дирекция Национален строителен контрол Бургас в морските общини Созопол и Царево за допуснатите строежи на брега на морето. Официално са спрени и трите спорни строежа – на плаж Алепо край къмпинг Градина и в Боровата горичка край къмпинг Арапя. Резултатите от инспекцията по Южното Черноморие ще бъдат ясни на 1 февруари.